Здравейте и добре дошли в може би една нова поредичка, където съм избрал да играем днес една много интересна игричка, поне според мен все още не съм я пробвал, но на пръв поглед изглежда интересна. Това е безплатна игра от Steam и реших да я пробвам. Тази игра се казва Night Runners. Е базирана в Япония. Това е нашето име, Хакишо, малко по-японски стил. Само долу да няма копирайт заради музиката, но ме кефи как е като на стар телевизор. Буквално на село имаме такъв, съм си взел PlayStation 2 и там играем буквално старите игри. Така... Сега... What's up, Hakisho? Welcome to Japan. It's great to have you here. I know I said you could drive my car when you're here, but I saw them all. Listen, there's a shoebox in the garage with enough cash inside for used car. Okay. Добре, трябва да вървя. Ще се видим наоколо. Окей. В момента нашия човек, при който сме отшли, си е продал всичките коли и заради това няма какво да караме, но имаме същия телевизор, между другото. Не си шегувам, Samsung, само че не е толкова малък, той е като една огромна пералня. И тук те отстрани по говорителите го бях надраскал с маркер като малък. Тук има компютър, ма може ли да цъкам на него? Не. Къде е тази кутия? Окей, добре. Окей, добре. Би трябвало да ни стигнат. Пича ни каза, че са достатъчно, за да може да си вземем кола. Сега, нека да видим. Тук са ни изпратили съобщение, отиде до компютъра и... Кар аукцион. Нека да видим какви коли има. Може да си изберем нещо. Нещо японско. Добре, не се от нещо, което виждам. Че може би е син цвят. 2 литра. Inline 4. Няма ли модел на колата? Grade 1. Има и... Exposed Ignition Wires. Окей, добре, това е интересно. Окей. Full tank of fuel. Задно има, задно, предно. 4x4. Stain on headliner. What? Добре, прямо да... Може да видим... Low oil pressure. Ние значи можем да ги ремонтираме. What? Интересно, добре. Може да я видим. Това е... Човек, това за безплатна игра е мега доброто. Аз не очаквах нещо вау, ако трябва да бъда честен. Има и километри, има всичко. 326 000 км, почти 327. И тъс с какво беше? Ниско налягане на маслото. Я да видим сега. Той има 10 коли. Ама всичките ли са еднакви? Ясно. Ясно. Добре, значи може би трябва да изберем
адекватната, може би. Ако си вземем тази, няма да ни останат пари за ремонт или тунинг или не знам аз какво има. Empty танк. Това е. Това е. 230 000 км, пълен резервуар с гориво, двойка, бензинче. Повече може да искаме. Окей, имаме нова кола. Това е. И тя вече трябва да е в гаража ли какво? Уоу. Гайс. Ето го возилото. Holy shit. Това е мега интересното. What? Ние взехме за 700 000 и в момента Каро Валиото в момента струва почти 1 милион. What? Ти обаче не ми харесва, защото ти свети чека и няма масло явно. Ако мога да я карам без да ми затегне двигателя, окей. Change oil. Окей, добре. Окей. Сменихме и маслото. Давай да излизаме, че вече нямам търпение да я пробвам. 9 без 8. Не, много underground. Окей, добре, ще си върнем парите. Значи трябва да съберем 700 000, 800. Да се надяваме, че можеш да караш. Мога. Debt cash is only for betting. Окей. Repay your debt by winning races. If you lose this cash, your car will be taken as payment. Fucking shit. Добре, значи трябва да внимаваме. Йо, това е... Не, това е любимата ми игра вече. Трябва да отидем да търсим някакви състезателчета. Уоу, това е шит. И озвучението е мега доброто. Малко да рейснем. Тацуми значи тук ще се състезаваме. 10 часа. G Company територия. И че номера ми се закрива. Как са им бурнати лицата, нали, все едно наистина. Кой иска да се скараме, да се сдърпаме такова? И пичу. И гледам цял ден пуши цигари. Те иска са такова. Вие момчета състезатели са? Карате ли ги тия коли? Че като гледам само тук наредени. Та се е 280 коня обаче. И... Харуто. Дай да го пробваме. То няма станете. Дай сега ще го пръснем. What the fuck you want? Давай. Сега ти изяждам газа. 11 часа, първото ни състезание.
Хо-хо-хо-хо. И предполагам, че това не е най-бързата кола. Не, то със сигурност това не е най-бързата кола. А дали ще е само рейс или ще има и дрифт? О! Давай. Всичкото най-хубавото. Токио. Малко е странно, че всичко е много тъмно. Или поне при мен е светло. И не мога да видя почти нищо. От описанието на играта видях, че може и да се тунинговат, може да си ги модифицираш. Което е мега инсейн. Какво стана, мой? Какво стана? Нали беше 280 коня, нали много вървише? Давай. Добре. Това изглежда добре. Той бай назад бил, бе. Общо всичко 172 000. Окей. Топ. И сега нашия човек трябва да не се обадим. Окей. Така не да кеш. Double or nothing. Иска да ремашнем добре. Интересно. Като цяло за безплатна игра, ето, за почти половин милион ще играем, дами и господа. За почти половин милион ще се състезаваме. То сме раздувки, аз нямам. Добре, бой. Шоута. Къси, бе? My friend has been... What? Ще ми дадат 720 000 да загубя състезанието. Шоута, който и да си шоута. What? Демек в момента ако искам, мога да го спечеля да взема половин милион или да го загубя и да взема 720 000. Я гледай на второ какво прави. Големи гърмежи. Добре, нека да загубим това състезание. Дано да ни изложат. Че ни дадат 720 000, накрая да се тръгнем капо. Нито с половин, нито с 720. Мислих си, че мога да мина, но съм бил далеч от истината. Фак, ние имаме и гориво. Аз забравих, че имаме и гориво. Мога ли да свиря? Не знам къде ми е свирката. Стига да е. Докато намеря къде е свирката и... Сега ми е много интересно какво ще стане, защото тая игра изобщо не мога да я предвидиш какво ще ти поднесе. Защото аз си мислех, нали, че ще играем и така. Даже не очаквах Харуцу да ни се обади и да иска ремач. Двойно или нищо. Не можахме. Просто някой иска да му начеши мегото или не знам. Ама те им падат точките много. Чакай, братчето, то вече нищо не остана, бе.
Delivery cost for parts. Те ще ни го докарат. Добре. Yes! Чакай сега. Как да стане? Install all new items. Storage. Добре. Добре изглежда. Добре, гайс, надявам се клипа да ви е харесал. Аз, ако трябва да бъда честен, много ми хареса тази игра. И определено ще има втори епизод на нея. Така че абонирайте се, харесайте клипчето, за да разбъркате алгоритъма, или както там се казва. И ще се видим в следващия клип. Чао!